Добър вечер, дами и господа. Това е Национална телевизия България 24. Вие гледате коментарното политическо предаване Точка на кипене. Знаете, от един месец сме в нов формат и с нов час, но остава нашата ангажираност за всичко, което се отнася за България и за българите. Темите избираме заедно с вас, защото, драги зрители, и за нас като национално отговорни журналисти, не е без значение в каква среда за сигурност се развива България. Аз съм Людмил Митакев, останете с Точка на кипене. Точка на кипене е предаване за политика. Това е точката, в която късате въжетата и ставате свободни. Това е предаването, в което, когато свършат аргументите, остават позициите. Затова вашите въпроси, мнения и позиции може да изразите на нашия редакционен телефон 02-988-0565 или, разбира се, на страницата на предаването във Фейсбук. В студиото тази вечер сме с господин Христо Смоленов, политически коментатор и експерт по национална сигурност. Добър вечер на зрителите на тази патриотична българска телевизия България 24. Здравейте, господин Смоленов. По традиция в Точка на кипене, още в началото хващаме бика за рогата. Темата тази вечер е стратегическите предизвикателства пред България. Искрено, нещо крие ли се отвъд стратегическия хоризонт, което да заплашва България и българите? Искрено мога да отговоря само от свое име. Защото искреността първо не се цени, второ не е препоръчителна в духа на политическата коректност. Искрено и честно казано, аз имам опасения за това, че иззад стратегическия хоризонт на нашата прекрасна малка, не толкова малка и много важна по ролята си страна, и се подготвят серия от стратегически провокации. Затова написах една предизвикателна статия в един всекидневник. В един достоен български всекидневник, който излезе в понеделник. И там ставаше дума точно за стратегическите провокации и как хора с доста подвижен манталитет, които, ако бяха в училище, щяхме да ни смятаме за подмазвачи. Да. Но понеже са в голямата игра, ги смятаме просто за агенти на влияние или просто за натегачи в ползата на чуш интерес. Как такива хора могат да навредят, защото поставят своята кариера над дисциплинираното, лоялно отношение към собствената ни страна? Нека да бъдем конкретни. Кои са тези хора? Кои са тези чужди интереси? Чуждите интереси могат да се групират по различен начин, но във всеки случай са фокусирани върху България, защото тя започна да играе много интересна роля на Балканите. България започна да консолидира около себе си сили, които не се поддават на традиционните насъсквания, хайде да се мразим едни други, да мразим съседите и съответно да злословим за тях. България почна да изпълнява консолидираща роля на Балканите, а тези, които искат Балканския полуостров да е именно бурето с барут, те естествено биха се подразнили на това. И биха устройвали провокации, които първо засягат формата на управление към настоящия момент и с настоящият мандат, който има да се развива още 3 години. Второ, биха посегнали, подчертавам, на личната сигурност на някои от ключовите дейци на този консолидиращ процес. Още нещо. Искате да кажете, че този свеж полъх, политически полъх над Балканите, който се наблюдава след сключването на споразумението с Македония, да, след това лидерската роля на България за приобщаване на Западните Балкани в Европейския съюз, това може да се, така приема от някои с раздразнение. От друга страна, започва един много противоречив процес на
преосмислене на това какво се случваше досега в Близкия изток. Войната срещу терора, макар и възпрепятствана от интересите на предишният, подчертавам, предишният управленски формат в някои големи, супер големи държави. Да. Имам предвид даже до неотдавна изпълняващата функцията на държавен секретар в САЩ, за която Доналд Тръмп говореше, вие създадохте ислямска държава. Той не е променил тази си риторика, може би не е само риторика. Но виждаме, че тази огромна инвестиция в ислямска държава почва да се клати и почва да дава фира. И обединените усилия на няколко големи страни, САЩ и Русия от една страна, волно или неволно европейските сили, които трябва да се впишат в процеса, участието на някои близкоисточни традиционни играчи, всичко това доведе до факт, че териториалните предели на ислямска държава се стапят като шагренова кожа. Но там продължава да съществува един контингент от много добре обучени, силно мотивирани, фанатизирани и много силно финансирани терористи, които търсят измъкване от капана, в който вече се намират. Боя се, че основният поток за отстъпление на тези хора ще бъде през Балканите към Западна Европа. И че в това някои ще видят възможност за допълнителна дестабилизация на региона. Подчертавам това, защото нашата уязвимост от подобни трансфери на добре обучени, мотивирани, фанатизирани хора, каквито са бойците на ислямска държава, нашата уязвимост е особено голяма, тъй като в границите на нашата страна и на някои съседни държави от Западните Балкани има множество от хора, които изповядват традиционния ислям и които са първите потенциални жертви от насажданата радикализация. Включително те ще бъдат подложени на шантаж, на психологически, а може би не само психологически рекет, от силите, които искат да осъществят този трансфер на бойци на ислямска държава от Близки изток, Западна Европа. Трябва да пазим нашите съотечественици, които изповядват традиционния ислям. Трябва да отчетем... Да, но как да ги пазиме? Аз си задавам този въпрос. Ето, имаме един факт. Тук в България се създава база на радикалния ислям. За Пазарджик. Говориме за Пазарджик. Да. И аз не искам да отнасям се с уважение към съдебната система. Но защо беше пуснат от затвора Ахмед Муса, който е именно обвиняем за проповядване на радикален ислям и създаване на база именно за преминаването на тези бойци от ислямска държава, от други държави към Западна Европа? Аз забелязвам, че това е обща слабост на европейската съдебна система, тя като че ли изпада в ступор пред дръзките, арогантни и системно финансирани действия на подобен род сили. Тоест, това е част от това. Имаме това зрител, е част от един ритуал, който показва, че досегашните закони, които действат в Европа, включително и у нас, са кроени за друг тип проблеми и друг тип сблъсъци. Те не са адекватни на сегашната динамика. Не случайно Макрон въведе нов закон, с който срещу тероризма имам предвид, с който смени проточилото се и не дало добри резултати военно положение във Франция. При нас необходимостта от усилване на закона за противодействие на терора е очевидна и в този дух действа и председателя на ВМРО. Ще ви питам за това нещо, защото има два законопроекта в тази област, но преди това да видим, има завишен зрителски интерес към нашето коментарно политическо предаване. Моля, включете зрителя. Да. Заповядайте. Здравейте, господин Метакиев. Георги Иванов от Казанърския Важда. Поздравяваме господин Смоленов. Имам към него един кратък въпрос. Значи, когато говорим за националната сигурност на България, трябва да отчитаме, разбира се, и състоянието на военно-промишления комплекс в България,
наскоро един зрител се обади по една друга телевизия и се хилеше ехидно и казваше, сега като спря войната в Сирия, на кого ще продава на оръжие? Бих искал да му кажа, че Арсенал в сезона има твърди договори междудържавни, включени за 4 години напред. И Сирия е на стойност стотици милиони долари и Сирия е твърде малък пазар, за да разчита Арсенал на него. Дека каже нещо по този въпрос от господин Смоленов. Живи и здрави! Благодаря ви. Хубава вечер, господин Смоленов. Моля ви да задоволим интереса на нашите зрители. Нашите зрители проявят много зрял интерес и въпросите, които задават, са логични. Нещо повече, те проявяват и свободомислие, което ние би трябвало да проявяваме също. Не винаги можем да кажем, защото е въпрос и на бизнес отношения, и на държавна тайна, дори. Национален интерес. Неща, които са толкова важни, че не бих си позволил да наруша какъвто и да било нюанс в тази посок. Само ще кажа едно. Имах честта да стана първият председател на Комитета за защита на българската военна индустрия, броени седмици след като господин Филип Димитров тръгна с рогата срещу българската военна индустрия. Имах удоволствието да участвам в поканата на господин Ланкастър, който беше видна фигура в Сенатската комисия по въоръжението. И който прояви, това беше преди много години, преди 20-тина години, който прояви дълновидност да види, че от доброто състояние на българската военна индустрия може да печели и регионалният мир, и стабилитета в по-широк, подчертавам, по-широк от Балканите контекст. А факта е, че една държава е демократична, когато в нея съществува свободата да произвеждаш. Тази свобода да произвеждаме в сферата на отбранителната промишленост ни беше забранявана твърде дълго поради натегливостта, подмазваческия рефлекс на много наши пишман политици, които обаче бяха селектирани да вземат високи позиции и попаднаха в графата високо подставени лица. За радост обаче мога да кажа, че българската военна индустрия има своят сериозен потенциал и своето сериозно лоби. Аз съм много близък сподвижник на академик Воденичаров, който е съпредседател на асоциацията на българската отбранителна индустрия. Знам какво правят хората от този кръг, знам какво значи наистина сериозно дипломатическо и научно-техническо лобиране, за да може да има реализация тази продукция, която в България винаги е била на много на голяма висота. Ето защо казвам, България ще има шанс да се впише като една развита страна в рамките на европейската интеграция, ако се умее да запази, защити да и развие своята военна отбранителна промишленост. Точно в тази посока са и усилията на вице-премиера по сигурността, който е и министър на отбраната. Запалихме, господин Смоленов, запалихме дискусията сред нашите зрители, защото ни заграха телефоните. Имаме ли зрител на телефона? Нека да продължим, той ще се обади. Ако... Моля? Ало? Продължавам. Да, обаждат се, да. Слушаме ви. Разпадна се връзката. Извинявам се. Споменахте вице-премиера по сигурността и министър на отбраната Красимир Каракачанов. И в тази връзка аз искам да се върнем към преди въпроса на нашия зрител, защото обсъждахме радикалния ислямизъм като едно от стратегическите предизвикателства пред отбраната. Именно той внесе законопроект за забрана на радикалния ислям. Като подчертавам, тук не става дума за негативизъм спрямо традиционния ислям. Напротив, мое убеждение, все по-твърдо формиращо се, е, че главният враг на традиционният, нормалният, хуманният ислям е радикалния ислям. Между другото, това важи за всички прояви на радикализъм, които довеждат нещата до собствената им противоположност. Не само за религиозният, но в случая става дума за следното. В България съществува доста пъстра
картина на етнически и верски съжителства, мирни, съвместни, изстрадани през вековете и точно затова даващи оптимизъм, че в България има формула на противодействие срещу същата тази радикализация, с която не могат да се справят в Франция, не могат да се справят в Белгия, не могат да се справят в доста изнежената Западна Европа. Ето защо ние сме длъжни да пазим не само гражданския мир тук в тази прекрасна страна, с този прекрасен народ, все едно на кого са предпочели да назоват вярата си прадедите на сегащите хора. Точно така. Тяхната лоялност към вярата на прадедите им заслужава уважение, а държавата, която е много силен инструмент, е длъжна да помогне на тези хора да опазят себе си, семействата си, общностите си от провокации. Ето защо аз заговорих за опасността от стратегически провокации и понеже имам известно отношение към екологията от времето на Русинския комитет и екогласност, ще кажа, дойде време да говорим за екология на средата за сигурност. Чистотата на тази среда. Много интересен поглед върху средата за сигурност. Много е важен, защото ако ние не гледаме от ъгъла на интереса на масовият гражданин, този, който не е защитен от бодигардове, не е защитен от НСО, този, който би бил меката цел на всеки един агресивен, коварен терористичен акт. Добре, ако разглеждаме средата за сигурност като една пълноводна, хубава река с чисти води... Кой замърсява, не са ли именно тези потоци на финансиране от определени фондации, от, както споменахте, мекушавата Европа, които всъщност позволяват подобни фондации да съществуват на тяхна територия, а после парите от Европа, маскирани вече, идват уж в България. Като чистия, всъщност като препрани, подчертавам. Да. В случая става дума за една колосална глобална далавера за пране на пари. Пари от наркотрафик, пари от трафика на хора, пари от незаконния трафик на оръжие, пари от всевъзможни мръсни операции. Търговия с хора и така нататък. Всичко това нещо по някакъв странен начин се припира чрез фондации, за които ви с основание говорите, а и за други, които едва ли не карат някои казионни медии да се разтреперват благоговейно. Парадоксът е, че препрани през тези фондации, мръсните пари могат да служат за също такива мръсни цели и съдебната власт, съдебната система не може да направи нищо, защото тя е форматирана в едни много по-отдавнашни условия. Тя е създадена да регулира проблеми, които са в рамките на полицейската компетентност, после обичайното следствие, което докато стигне до някакви резултати, стават още десетина нови атентата на място на всеки един такъв случай. Оставам с чувството, че искате да оправдаете съдебната система за днескашното пускане на Ахмед Муса, който е обвиням за проповядване на радикален ислямизъм. И позор. Да. За една национално отговорна система да се оправдава с формалистични аргументи, когато прави мечешка услуга на националната сигурност и на сигурността на обикновените граждани. Защото, подчертавам, национална сигурност не е само въпрос на институции, министерства, служби, специални или какво. Националната сигурност е сигурността на тези хорица, които замръкват с чувство на страх в градовете и в селата, които биват убивани и изнасилвани за десетина лева от непълнолетни убийци. Да. Подчертавам това нещо, защото мекушавостта на Европа, за която говорихме, се превръща в бич не само за хората, които сега тук у нас страдат. Тя се превръща и в контрааргумент. Да. Парадоксът е, че строгостта, националната отговорност и наличието на патриотични формации на власт са аргумент против евроскептицизма, а не обратно. Точно така. Това трябва да се осъзнае. Абсолютно. Явно нашите зрители са осъзнали този процес, този факт.
защото ни загряват телефоните. Имаме отново зрител. Моля ви. Слушаме ви. Добър вечер. Добър вечер. Много патетичен с това, господин Смоленов. Не е тази картината, която представяте. За мен поне, моето скромно виждане, мнение и позиция, не е такава картината, господин Смоленов. Картината е много трагична. За нея говорете. Говорете за демографската катастрофа. Говорете за 1,5 милиона и повече убити българи. Все още дишащи, но убити. Това е гавра. Това не е геноцид, а е демоцид. За това говорите, господин Смоленов. Без патетика. Без излишни приказки. Това било, това било. Не. Говорете за тези неща. Защо бягат младите? Говорите за образованието, което е цинично, чалга образование. Говорете за катастрофата на България, която е на лице. Благодаря ви, извинявайте. Благодаря ви, доста така интересен поглед. Аз приемам мрачната горчивина на господина, който говори. Да, така е. Той има основание да го каже. Въпрос на емоция, въпрос на тип на мислене и на изказ се, това, което усещане, вие наричате да? патетично. Важно е да не говорим цинично за тези неща. Вие имате правото да сте мрачен, аз имам правото да съм по-решителен в желанието да се противодейства на тези неща, защото с горчивина и униние нищо няма да постигнем. Само ще затвърдим унинието в околните и думата ми е, че когато те си кажат няма спасение от тая ситуация, естествено ще мигрират. Когато си кажат няма спасение от тая ситуация, а това е, за съжаление, много реалистично, аз предпочитам да съм военен оптимист. Ето, например... Разберете ме, да. Само за миг. С уважение говоря към колегата, който каза верни неща, но ви уверявам, че големите промени почват от решимостта на малки, но дръзки хора да не приемат предопределения развой на нещата. Ако ги приемем, ако останем само в формата на констатация на демографската криза, не можем да не си спомним, че самото падане на България от турско робство се дължи преди всичко на демографската криза в Европа и специално в България, дължаща се на чумата, на черната чума, която унищожила 3/4 от населението на тази страна. Тоест нямали сме армия, да го кажем не, чисто и просто. Стотици крепости, които не са имали гарнизон. Подчертавам всичко това нещо, защото ще ме разберете добре. Ако се разтворим в този реалистично самосъжалителен тон, няма да имаме енергия, с която да заразим другите да направят нещо. Спомнете си историята за двете жаби, които попаднали в каче с мътеница. Едната казала няма спасение от тук и се удавила. Другата ритала, съпротивлявала се, опитвала се да направи нещо и накрая избила бучка масълце, отблъскайки се, от която успяла да отскочи. В крайна сметка, нека да не спорим за менталитет, за емоции, нека да говорим за това какви са предизвикателствата и повярвайте ми, от човешка скромност и от самодисциплина не си поставям задачи, които излизат извън моята компетентност. Говоря за предизвикателства, свързани с евентуален тероризъм, радикализацията на гетата, политическата радикализация, която някои политически сили искат да внушат на своя електорат. Това са важни неща. Повярвайте ми и още нещо. Тук става дума за воля за съпротива, а не за регистрация на мрачни тъжни факти. Господин Смоленов, запалихте зрителите. Отново явно искат да чуят вашето мнение за друг въпрос. Моля, колеги, следващия зрител. Да, добър вечер. Добър вечер. Обръщам се към господин Смоленов, който дълбоко уважавам. И искам да... Въпросът е, може би, много така наивен, но смята ли, господин Смоленов, смятате ли, че
намери сила и така достатъчно дързо за правителство, в президент, въобще в България, малко от малко, поне малко от малко, поне да се откъсне от това си колониално състояние, което е в момента. Вие виждате, загубихме Южен поток. Както виждам, нещата отиват на това да загубим и АЕЦ Белене. Ще заровим 3 милиарда и половина там некъде и там ще си останат. Образование. Всичко е подложено на един такъв, който ви кажа, умишлено предизвикан упадък и някакси разяждане на добрите нрави в обществото. И всичко това знаете много добре всички, поне вие го знаете най-добре от мен и от всички, че това се командва отвън. Дали ще се намери някаква сила, която да превъзмогне малко от малко? Знам, че не може напълно. Това са великите сили. Дали са от изток, дали са от запад. Все някой ни командва. Дали е Германия, дали е Съветския съюз, дали е Америка. Много хубав въпрос. Много смислен въпрос и аз приветствам този начин на мислене, който съпоставя външния натиск, външните ограничения пред свободата на нашите политически елити и все пак хайдушката, бих казал хъшовска нагласа на някои от оцелелите свестни дейци в политическия истаблишмент да направят нещичко, да подбутнат, да укрепят и вашата вяра и някоя от тенденциите в този сложен развой на нещата. Ще ви кажа защо си позволявам да бъда оптимист, без да късам с реализма. Виждам, че формата, в който в момента се развива правителството на България, с активното и доста, бих казал, свободомислещо участие на патриотичните формации, дава различна картина в нейната цялост. Дава някои опции, някои шансове, които без патриотите просто нямаше да се случат. Опитвам се да ви подскажа, че е важно ние да устоим в сегашният патриотично логичен, бих казал, екологичен вариант, когато става дума за средата, за сигурност. Защото самият изперкал външен свят до такава степен динамизира отношенията вътре в самите велики сили, че вече не може да се говори за единна тяхна позиция за или против нас, например. Във всяка една от тях има лоби, което би действало така, че да ни удави в капка вода, и друго противодействащо лоби, което разбира колко сме важни тук на Балканите. Аз съм оптимист, защото най-големите проблеми, които имат да решават великите сили, засягат самите тях, тяхната вътрешна структура и динамика. В известен смисъл, способността им да натрапват своята воля на обективното развитие на света извън границите им намалява. Светът стана много полюсен. От друга страна, динамиката е толкова мощна, че уверявам ви, никакви предвзети стратегически визии от типа на тези, с които ни ощастливяваше един съветник на президента Картер, говоря за Збигнев Бжежински, лека му пръст. Добре. Тези неща вече не върват. Светът е толкова динамичен, че като калейдоскоп рисува нови конфигурации, нови сблъсъци или синтез на интереси. В тази ситуация ние имаме нужда от умни управляващи. Заговорихте за този национално... И това е възможно и постижимо, да. Заговорихте за този национално отговорен компонент, който внесаха патриотите в властта. Да. И в същото време веднага се появи една политическа сила, която поиска отстраняването именно на този компонент от властта. А в същото време искам да се позова на социологически проучване. 60% 60% от избирателите желаят Обединените патриоти да участват в управлението на страната. Това го показва експресно социологическо проучване. Това е много сериозен процент, да, ако се има предвид какво е обичайното разпределение. International. Така, да.
И за да не бъдем голословни, ще нарека, ще издам коя е политическата сила. И днеска в парламента Юлиан Ангелов, който е депутат от Патриотите от ВМРО, отново разкри в Народното събрание, че ДПС е антибългарска партия, искайки отстраняването на патриотите от властта. Ще се опитам да бъда конструктивен и да не мисля в предварителни така рубрики, а да се опитам да ви покажа, че също, което важи за великите сили, което казах само преди миг, че вътре има сблъсък на лобита, има различни противоборстващи интереси. Това също важи и за ДПС, което изигра определена роля в процесите за последните 25 години у нас, което наследи много голяма инвестиция от интелектуални усилия на цялата българска общественост да се създаде така нареченият български етнически модел. Не е верно и не е често да се приписва този модел само единствено на ДПС, които бяха участник в цялата конструкция, да, но бяха в огромна степен интелектуално водени, насочвани за добро. В ДПС има както здраво ядро, така и екстремистки периферии. Като една от пропадналите тях беше политици от типа на Лютви Местан. Да. За мен е продължаваща загадка, защо толкова щадят така в оценката си господин Местан, колегите му, бившите му колеги от ДПС. Не е ли факт, че идването на Местан на власт беше съпроводена с една много странна и бих казал даже злокобна акция срещу господин Ахмед Доган? Забравихме ли това? Действително. Забравихме ли, че това е политическа сила, която допусна посегателство срещу своят създател, само и само за да се вкара в управлението една фигура, която после даде фира, стъпи на чурук дъска, както се казва, издъни се с бягството си в турското посолство, но преди това се издъни с една библейска целувка на митинга на площада на Орлов мост. И прибра едни пари, между другото. Не, аз тук не мога да говоря, защото не знам, но знам, че направи всичко възможно проекта Южен поток да бъде така прегърнат от кумшиите. Тоест ние загубихме този проект благодарение на хората на господин Местан. Ето, за това говорим, питам, за стратегическите след минуси. След като ДПС видя цялата тази история, защо толкова щадящо критикува, ама не докритикува епохата Местан? Не е ли ясно, че това беше епоха от развитието, бих казал, не триумфалното развитие на ДПС? Защо трябва новото ръководство на ДПС да върви по пътя на Местан? Нима те ще продължават да играят на лошото и на доброто ченге? Аз съм убеден, че в ДПС има здрави сили. Познавам и уважавам сериозни хора там. Знам едно, че в ДПС в момента кипи наистина сериозна борба. Докато не решат въпроса с разграничаването си от миналото в стил Лютви Местан, докато не почнат по-сериозно да се вслушват в стратегията и тактиката на един човек като Ахмед Доган, докато не избистрят въпроса, например, за това има ли сред тях бивши гюленисти, кои от тях са превербувани гюленисти, до кога ще се правят тези поклони в две различни посоки. До тогава, докато не решат тези свои проблеми, те не биха могли да очакват, че останалите политически сили с радост ще ги приемат като коалиционни партньори. А да се натрапиш като коалиционен партньор тогава, когато другите имат опасения, страхове или даже нежелание, е много рисковано. Не винаги ще стане. Тогава, след като е ясно, че те не могат да бъдат приети като коалиционен партньор, как да разбираме искането им за демонтаж на сегашната политическа формула? Ами, че това си е провокация към дестабилизиране на обстановката в България. Предлагам им да изчистят собствените си проблеми, да заемат стратегически много по-ясна визионерска и заедно с това обективна
работеща в полза на мира на Балканите позиция, в което те, между другото, имат и традиции. Точно. И тогава да говорят за това как друг съществуващ формат трябвало да се прередактира. Ето това е един коректен, според мен, съвет, който би трябвало да завърши с апела. България навлезе в сезона на стратегическите провокации срещу нея, като единство, като роля на Балканите, като тенденция и бъдеще. Нека ДПС да не се поддава на такива стратегически провокации и във всеки случай да не участва в тях. Така е, много сте прав. Нека да видим дали и зрителя споделя тези позиции. Заповядайте, вие сте. Аз опитвам втори път се вместам в... Да, но по повод на това, което говори сега да господин Смолянов, аз просто не мога да повярвам, че ДПС-то е в състояние да направи такъв обрат. Те са си абсолютно противобългарска, антибългарска, национална турска партия. И трябва не ДПС-то да се бори срещу патриотите, а всички български партии да накарат ДПС-то и Конституционния съд да я извади от парламента. И когато ДПС-то по някакъв начин действително се реорганизира или се обърне политиката, да стане малко от малко българска партия, тогава да кандидатства. В момента ДПС-то е абсолютно вредно за България. Не знам колко е вярно, но по някаква телевизия вчера чух, че в България има 800 действащи църкви и 1500 джамии. Българите сме поне 6 милиона или близо до тази цифра, мюсулманите са 5-600 хиляди. А съотношението 2:1. Ако е вярна цифрата, не мога да твърда, защото не съм ги броил, но така го чух по някаква телевизия, но с 1500 джамии съм го чувал много пъти. И даже това, че в България на мюсулманското население се падат много повече джамии, отколкото в самата Турция. Така че толкова много проблеми има пред нас. Да, разбрахме ви тезата. Нека да подскажа едно нещо. Благодаря ви много. Уважаеми колеги, приятели, нека да не изпадаме в такъв радикализъм, от който се опитваме да предпазим нашите съотечественици, изповядващи исляма. Така, да, прав сте. Българите биват българи християни и българи мюсюлмани. Аз съм работил много дълго с хора от Родопите, които са прекрасни, лоялни и даже верни на България българи, макар че са българи-мюсюлмани, казваме им българо-мухамедани. Някои ги наричат помаци, което идва от помъчени, измъчени. Да. Някои от тях казват, че... Едни чудесни хора, между другото. Моля ви, не позволявайте във вашето съзнание и в отношението си едни към други да бъдем исторически несправедливи. Има лоялни на България турци. Има верни и работещи за България турци, християни, примерно. Да, разбира се. Има българи мюсюлмани. Има сред българите християни, както православни, така и католици, евангелисти. Не. Сред българите мюсюлмани има два големи отряда, грубо казано. Две големи групи. Сунити и алияни. Нека да не допуснем сегашният конфликт между сунити и шиити, който взриви Ирак и който вече се поддържа на междудържавно ниво в конфликта Саудитска Арабия - Иран. Нека да не допуснем той да зарази атмосферата тук у нас. Нека да разберем, че България е силна с синтезната си функция, с цивилизационната си приобщаваща роля. Ето защо искам да подчертая това. Цивилизационно противодействие срещу тероризма, това според мен е висшия пилотаж. Абсолютно сте прав. Ето ви един пример. Говорих ви за академик Воденичаров преди няколко... Искате ли няколко... преди този момент с академик Воденичаров да чуем друг наш зрител? След това ще продължим. Добре, с академик. Добре, уважаеми зрители, с удоволствие ще отговоря, но исках да кажа и още нещо, което после може да жазирате и ви уверявам, че следващият път,
следващата сряда. С удоволствие ще отговаряме на ваши въпроси. Можете дори да ги задавате предварително и ние ще ги обобщим. Да, това е също идея, за да можем да ги систематизираме, тъй като иначе, вижте, почваме да мислим в една посока, накъсва се мисълта, не защото вашите въпроси нямат смисъл, напротив, имат дълбок смисъл и на гражданско отношение, и на самостоятелно и свободно мислене. Нека да чуем. Нека нашия зрител да каже. Исках само да допълня една дума, ще ми извините, но съвсем не го това, което го казах, да го кажа против мюсюлманите или турците. Напротив, с най-добри чувства съм към тях. Те са едни изключително добри хора и добре живеят с християнското население. После и самия кой беше там, беше казал, че в България няма турци, тъй като нито една ханъмка не е минала Босфора на времето. Но дали е така или не, това е въпрос на самоопределение. Въпросът е друг. Нищо против турците, против мюсюлманите. Ходил съм много пъти в Турция. Прекрасни хора са. Аз имам против тая партия, която насажда вражда. Тя насажда враждата, не патриотите. Тя го направи. Да, благодаря ви много. Нека да обобщим. ДПС вече не е третата политическа сила. Там има драмата. Обединени патриоти са третата политическа сила в България и ДПС не разполага с инструментите за разпределяне на порциите във властта, както се изразява един от техните лидери. Членската им маса, между другото, емигрира към други политически формации или често и просто бяга в чужбина. Затова и за мен лично са тези странни напани за демонтаж на властта, измислени вотове за недоверие към правителството. Всяка опозиция има призванието да иска вотове на недоверие и ние можем да им се сърдим за това. Не става дума за отношението към демократичните процедури по издигане или сваляне на доверие от едно правителство. Става дума за нещо съвсем различно. Посланията от една партия към своят електорат трябва да бъдат изчистени от всякаква възможност провокатори да се възползват от тях. Когато някой деец на ДПС се опитва да говори от името на електората и внася не просто нерв, не просто заканителна нотка, но заплаха, да, това моля ви, уважаеми зрители, първо, не приемайте това като послание на самите обикновени трудови хора, които изповядат исляма. Второ, направете забележка на съответният удързостил се политик, че освен език на омразата, има език на провокациите, който не бива да бъде допускан в това, което звучи в нашата страна. Защото, подчертавам, влезахме в сезона на стратегическите провокации. Неща, които се случват по света, би трябвало да се разшифроват правилно. Ето, атаката срещу Софийската джамия в Северен Синай. 235 убити, стотици ранени, от кои мюсюлмани, които са последователи на суфизма. Едно от най-прогресивните и най-хуманни направления в рамките на исляма, което Ислямска държава смята за ерес. Знаете ли колко силно е всъщност това начало в исляма на нашите българи от Волжка България, които са приели исляма почти по същото време, когато ние тук сме приели християнството. Ето ви един пример как народ, разделен географски, но не и етнически, е могъл да се ориентира към различни вероисповедания, но да запази просветлената и просветителска, ако щете, струна в своето отношение. Ето защо искам, надявам се и мечтая, България да е пример на просветителска мисия спрямо околните опасни, подчертавам, пространства. Спрямо даже някои недопросветени общности тук в България, защото винаги съм казвал, прекаляват с говоренето за интеграция на една определена група български граждани. Но интеграцията трябва да бъде предшествана от цивилизоване. От цивилизоване чрез
ново отношение към труда, което да е традиционното и което, за съжаление, не се стимулира в гетата. Напротив, ето защо говоря, държавата трябва да поеме своята роля на цивилизатор, своята роля на интегратор на общностите. И пак сега ще си позволя да кажа, че държавата не е само сбора от институциите. Държавата сме всички ние. Държавата са такива самоорганизиращи се общности, например, като комитета, който създаде академик Воденичаров и професор Цоловутов за изработване на национална стратегия, в която да се включат всички основни секторни политики, но да се задвижи общо взето страната най-после към някаква форма на надпартийно единение. Нека да съществуват партиите, нека да внасят своята динамика, нека да отстояват частните интереси, груповите интереси, които те представляват. Но нека с нещо да направим крачка към онлайн единение, което прави силата, защото някой все пак трябва да направи съединението. Още веднъж ви казвам, нещата в момента са толкова критично сложни, че нито патетичното, нито циничното говорене биха помогнали. Нужен е разум, здрав разум и воля за промяна на тази тенденция, която ни води като вълна отвъд хоризонта на провокациите. Ето защо, позволете ми да ви кажа, усещайте опасността от провокации. Не дейте да така занемарявате своята бдителност. Разберете, вие сте сетивата и разума, колективният разум на тази държавотворна нация, наречена български народ. Господин Смоленов, с вашето обръщение към нашите зрители, по, разбира се, те ви запитаха за това нещо, всъщност изчерпахте традиционния последен въпрос, който обикновено задавам на нашите гости в студиото. Какво виждате отвъд стратегическия хоризонт и напред във времето да се случва с средата за сигурност на Балканите и в частност за България? Вие почти го изчерпахте. Да я екологизираме. Средата за сигурност трябва да се изчисти. Време е да заговорим за екология на националния дух, за екология на средата на сигурност. Време е да направим така, че отровите и отровителите да бъдат изринати. Благодаря. Извън историческата сцена. Благодаря ви за анализа. Надявам се да ни гостувате отново. Драги зрители, благодаря ви, че бяхте с нас, че гледахте коментарното политическо предаване Точка на кипене. Следва новинарската емисия на Национална телевизия България 24. Останете с нас.